Da Nora. There's been a way from the start, or is the pain in my heart? I asked to show me the way. You saw the light in my eyes, a sparkle from paradise. I have this message to say. And I open up all my passion, but now you're gone. I'm all alone tonight. But I'm strong enough to live without you. Strong enough in love with crying. Long enough, I'm strong enough to know you gotta go. This before the game, so save your breath and walk away. No matter what I hear you say, I'm strong. Together someday, while I'm in love to win too. Аплодисменти още веднъж за неподражаемата Нора. Нека чуем какво е мнението на журито за нейното изпълнение. Вау, Нора! Косата, песните, нещо си. Ти си уникална! Ти си дива! Ти се развиваш, защото пеенето е ясно. Брилянтно го правиш. Много ми хареса, че се движиш и че танцуваш. Искам да те виждам по-често усмихната. На мен пък ми хареса този дух, защото беше мотивирана, въпреки всичко, да си свършиш работата и дори в старомодните парчета, както ти ги наричаш, да направиш своя интерпретация и те да звучат модерно, както чухме на края на парчето. Супер! Нора, ти можеш да се справиш, дори да не ти харесва парчето и да направиш каквото си пожелаеш в него, защото имаш всички качества и възможности. Благодаря. Едното от парчетата определено беше грешка. Бих казал на Мага, че ако бях на твое место, би го наел като моден стилист, защото той е много добър с боядисване на коси, супер изглеждаш, такива работи. Но би го изгонил като продуцент за такива избори на песни. Значи, когато един мъж няма достатъчно сериозни аргументи, той почва да използва аргументи за коса, за полова ориентация и такива неща. Така че, много се извинявам, Васко, но тя, ако има повече доверие в мен, няма да има проблем на сцената. Аз знам какво правя. Ако искате Нора да продължи участието си в шоуто, гласувайте за нея на кратък номер 17408 за трите мобилни оператора. Не забравяйте, че само от вас, зрителите, зависи докъде тя ще стигне в X-Factor. Успех, Нора!